Здравейте, казвам се Маркочи Анна Мария и идвам от Румъния. Окръг Ботушани. Здравейте, аз съм Георги и съм в Германия за 3 месеца. Здравейте, аз съм Лора и работя тук като сезонен събирач на горски плодове. Тази година берем горски плодове в Северна Германия. Тук във фермата говорим за боровинки, малини, капини и ягоди. Тук имаме няколко съвета и трикове за това на какво можете да обърнете внимание. Дори в слънчеви дни носим здрави работни обувки, дълги панталони и дрехи с дълги ръкави в движение. Това предпазва кожата ви от слънчево изгаряне, но и от ухапвания от насекоми. Трябва да нанесете крем върху участъци от кожата, които не са покрити с дрехи. Не забравяйте ушите и носа, когато нанасяте крем. Слънцезащитният крем защитава кожата ви. Когато берете горски плодове, е важно дланите ви да са чисти и без крем. Затова измиваме ръцете си след нанасяне на крема. Веднага, щом всичко е натоварено, караме към полето. Но за наша безопасност винаги слагаме предпазните си колани. Коланът ви предпазва от сериозни наранявания в случай на инцидент. На полето се сетете за слънчевата си шапка. При беритбата на горски плодове работните процеси се повтарят отново и отново, което може да стане натоварващо поради често прегърбената поза. Малките упражнения за балансиране са особено подходящи за облегчаване на напрежението на гърба. Например, кръжене с раменете, напрегнете и отпуснете мускулите или завъртете ръцете си. Кърлежите живеят главно в високата трева по краищата на гори и пътеки. Те могат да пренасят опасни болести на нас, хората. Ето защо е важно да проверите цялостно цялото си тяло за кърлежи след работа. Има прости инструменти, като пинцети за премахване на кърлежи. Оградете мястото с кърлежа с химикал и посетете лекар, ако областта се промени. Дори и да получите главоболие и температура, отидете на лекар и му кажете, че ви е ухапал кърлеж. Почивките са част от работата. Най-добре е да прекараме това време на сянка, за да се предпазим от жегата, например под палатки, под дървета или на ремаркето. Независимо от времето, е важно да пиете достатъчно, а когато си по-дълго време на полето, е добре да хапнеш и нещо. Можете да използвате времето за почивка, за да облегчите напрежението на гърба си и да правите упражнения за балансиране. В допълнение към брането на горски плодове, има много други задачи, които някои от вас изпълняват, като например косене на трева. За това се използват и храсторези. Ние сме инструктирани и трябва да научим личните си предпазни средства. Това включва дълго, здраво защитно облекло, предпазни обувки, каска с защита на очите и ушите, предпазни очила и ръкавици. Когато работите в селското стопанство, често се използва плантажен трактор. Имате нужда от подходяща шофьорска книжка за тези превозни средства. Във всеки случай е необходимо обучение. Това също означава, че предпазната дръжка на тези превозни средства обикновено трябва да бъде вдигната нагоре. Това е важно, за да не бъдете сериозно наранени от машината в случай на авария. Не забравяйте да затегнете предпазния колан, дори и при кратки пътувания. Това ви предпазва в случай на инциденти. Докато много работа все още се върши на ръка на полето, използването на мотокар ни помага във фермата, особено при транспортиране и товарене на набраните плодове. Мотокари могат да управляват само лица, преминали предварително обучение. И ако се намирате в пътното движение, да имате и валидна шофьорска книжка. За да сте в безопасност, когато шофирате превозното средство, винаги трябва да закопчавате предпазния си колан. Можете също така да намерите повече съвети за сезонна работа в Германия на уебсайта www.agriwork-germany.de. Всеки път, когато започвам нова дейност, ми се обяснява по този начин, така че никога да нямам злополука на работното място. Особено харесвам екипа и организацията. До година ще се върна за реколтата от ягоди.